Здравейте на всички драги зрители, аз съм Антеге и днес ще направим реклама на ето този канал, който е Gogo22. Това е един мой приятел. Може да се абонирате за него, клипчета му са много яки. Както виждате, повечето снима на Clash Royale карти, пак показва Clash Royale карти, Clash Royale, unboxing Clash Royale карти. Повечето снима на Clash Royale, снима GTA, снима Subway Surf, снима Minecraft, Clash Royale. Тук има някакви клипчета. Смях. Ето Clash Royale, влог. Каналът му е много готин. Долу в описанието ще има линк за канала му. Може да се абонирате и в канала му да напишете Anna Beges Army, за да знае, че го изпращам аз от моя канал. Долу в описанието ще има линк. Също така в 7 часа гледайте неговия лайвстрим. И да, това ще е от клипчето. Абонирайте се за мене, абонирайте се за него. Дайте по един лайк на неговите клипчета, също така и на моите. Споделете клипчето ми с приятелите си и се абонирайте за мен. Това беше от клипа. Долу в описанието ще има канала. Ако ви е харесал, просто дадете по един лайк и се абонирайте за мен. Аз бях Антеге и до